се ориентира от запад-югозапад. Преобладаващите минимални стойности ще са между 5 и 10. По високите полети и котловините между 1 и 3 градуса. Максималните стойности ще бъдат между 17 и 22. Бяхте с прогнозата за времето по Агро ТВ. От мен и от екипа приятни почивни дни. Тимък Агро България. 20 години непрекъснато разработване на нови технологии и усъвършенстване на продуктите за решаване на проблемите на полето. Перфектният специализиран тандем в трайни насъждения от Кубота. Трактори N5000 El acto más solemne de este viaje a Portugal tuvo lugar en la Universidad de Coimbra, donde el rey fue investido doctor honoris causa. En su discurso, el jefe del Estado reivindicó una vez más el derecho frente a la fuerza y la arbitrariedad. El rey Felipe VI ha querido agradecer profundamente esta distinción que le otorga la Universidad de Coimbra, la máxima que se otorga por una institución